by grace. Don't ask me how, cause I can't explain. It's nothing short of a miracle I'm here. I've got some blessings that I don't deserve. I've got some scars, but that's how you learn. It's nothing short of a miracle I'm here. I think it over and it doesn't matter. I know it comes from above. I've got miracles on miracles, a million little miracles. Counting miracles, 1, 2, 3, 4, I can't even count them all. You held me steady so I wouldn't give up. You opened doors that nobody could shut.
Гледам тук то паркинг с тия натрупани тако. Точно на един такъв паркинг стоях 2 седмици, като ми се щупи скоростната кутия на Волвото. Сина ми, докато ми изпрати магнума с една платформа, защото чакахме да дойде една платформа от Тоур Миранджев, я взехме, с другото Волво закачихме платформата, отгоре един магнум, то от червения, къде последно него си го карах. В смисъл, аз като наприх скоростите, нали, продължих Волвото да си карам, ама с магнума, абе, не мога сета също. Напред е докладва на полиция. Кой от магнумите ми беше пратил сина ми, не мога сета. А, верно, че има радар тук, бе. Е, тия радари са много гадни, между другото. Трудно се забелязват. Обаче аз намалих. Браво, добре, че вазето ме предупреди. А скоростите ми се щупиха е тук на Дрелокс отгоре. Ама ние сега ще минаме така отстрани на Дрелокс. Не по този път, където идва се едно от под Париж, там от... Мисля, че Национал 12 се водеше там. Не съм много сигурен. Ама това би трябвало да е Национал 12. Гледайте каква система за вадене на картофи. Е, това всичко вадат картофи тук. И е тук, през това, и е това са пътеки, такива лентови. А, не бе, това е за пясък, бе, за картофи. Па мой за картофи да е, защото много странно тако. Не ми се върва. Предполагам, че тук ги мият нещо и... Почувах и аз да се съчинявам някакви такива. Защото по принцип, нали, камън и пясък возят, ама това беше малко, не е да копаят от там пясък, примерно, да... И са от тук по тоя Национал 154 сме до Руан. Път и звуците издава това, сигурно радар нещо или е засекло. Защото като е пусната камерата, това Waze седи в фон в режима, но продължава да бачка. И... Гледайте, това е скоро изорано. Да бъдеш смел, да бъдеш различен, той те остави, мир ти остави. Никой не може да ти отнеме, което ти даде. Паря на колене, когато си долу издигаш ръце към този, който света победи, победи. Йешуа ха-Машия, Йешуа ха-Машия, Йешуа ха-Машия, това е моят мир, оглед. Йешуа ха-Машия, Йешуа. Oh,
Да бъда смел, да бъда различен. Гледайте, като намали камион скоростта, се намалява и звука на музиката. Се наприха Теди и Миро. Страхотно. Малка точка си дева. Между другото, от този албум на Миро всички са много смислени песни. Всичките са много смислени. Та, някаква коледна, още е рано за коледни. Песната, където дъното в тебе е небе.
сутрини от пъти кръсо всички стари тари, всички твои страхове. Вратите към затвора, скрили песната ми отвори. Пирата е оръжието, с което този свят като заложих, ще те задържи. Само ти се сподели с ме пробуждане, което ще ни победи. Много дърва са натрупали. Shut up, boy, I'm gonna shout.
Та уникално силна песен, уникално силна песен. Бях забрил какво да караш по национали. Тия кръговите ги бях забравил, иначе те са много готини националите за каране. Аз много ги обичам тия сълца. Ей, то Мерцес много готин. Пари отиват при пари. Са. Гледайте как я направим пралеза. Минаваш почти без да се усети. На третия изход.
не спра да си взема вода от тук, защото там по-надолу има едни други магазини, ама... Стоям, искам да видя акциона. Между другото, тук си купих от акциона ети очила за 95 цент. То такива цени в България няма. И така, отивам да разгледам магазина и нещо интересно, ако има. Ай,